И в днешното видео ще играем на Plus One Speed Keyboard Escape, но ако умра на 12-ти стейдж, 10-ти стейдж, 8-ми стейдж и 14-ти стейдж, трябва да си купя ето този тредмил, като сме заредили 400 робък за това видео. Много се мъчи. Айде да го започнем. Сложил съм си любимия ми саунд. Не ми е. Най-любимия ми е хъмито, защото това е... Как полетях? Не мога да разбера. Това време си хварна. Добре, това вече. Мале! Хакер Аура Прайм! Умрех! Добре, мале, ако умра... О, тук има голденки. Има 25 ха. Мале, има да знае, бре. Какво стана? Това в YouTube ли е? Или? Добре, мисля да си смена саунда на лава, защото това ми е втория най-любим. Мисля да се Нека да вземе нещо и да се телепортираме на 10-ти стейдж. 11-ти стейдж е най-гадният стейдж на света. Защото много мъка трябва да спеши. Добре. Так, умрет ще слабо. Добре. Също нови. Добре, ревайтвам. Хайде, купи го. Так, умра. Добре, ще взема 50 000 победи. Защото трябва. Брасил е слънче, гол! Добре. Трябва си да гледам ръка му, колкото да... Добре. Това е най-гадната това. Да, това е най-гадната. Това е по-гадно, че мале, сега ако умра на 12 течи, в края на видеото. Сменяме саунда на бъбълчи. Добре, просто го сменяме на премиум. Също така си има ми правят... Добре. Това е едни от най-лесните нива в цялата игра. Кристмас. Добре. Мале, дано да намра на 15. Аз дори му нямам ниво, така че... Мисля, че не мога да направя скока дори. Не мога да го направя скока. А гледайте тези вълни как са. Пред мене! Добре. Ще изгубя. О, не, няма да мога да направя скока. Добре. Ще рискувам. Не трябваше да рискувам. Умрях. Точно на 15-то ниво, ако умра, трябва да си купа този тредмил в накрая на видеото. Не!
Кенди тредмила. Добре, имам и 76. Как да си купа това, бе? Мале! Да го сменя ли? Не. Добре. Добре, така ли трябва да хода? Аре. Come here. Добре. Всичко е хубаво в този Roblox Plus. Как 14 лева? Free private servers. Добре, да купя това. Аре, брат, аре, бъбълчите. Добре, трябва да ги докато. Хора, я ми пишете юзера да ви гифна някакъв тредмил. Пишете юзера, бързо. Гифтвам го. Гифтвам. Добре, помогли. Има скорости. Какво е това, бе? О, мале, няма това да го купувам. Колко левче? Мале, няма. О, те ще ме изнудват. Те много ме изнудват, мале. 200 робъкс. Не, те са пълни измамници. Гледайте ги, топ пикс. Така. Добре. Следващото Speed Boost. Infinity Trail. Така, Older. Аз ако това си го купя... Добре, Diamond Treadmill е толкова... Buy from Tire 1 to list Tire. Добре, own it. Изведнъж така си купуваш. Изведнъж ти става скъпичко. Аре. Аре, добре, си купим нещо на края на видеото. Само, че да стига 200! Но трябва... Добре, трябва да го сметна това. 100... Добре! Иска някакви неща до края на видеото. И който иска да се записва за giveaway да гифна Gold Treadmill. Ако искате, може да го видите. Как умирам, бе? Добре, сега ако мръдна на този стейдж, трябва да купа и още нещо. Слайм. Слайма не съм. Това е такова. Добре, сменям си саунда на чоколет. Добре. Мале, сега ако умра на 14 стейдж, да си купа 3 неща! Ако не да си изхабя и робът. Това да ви покажа. Сменям си саунда на прен. Е това го. Като си отидете от този лабиринт, виждате, че големи са му крачките. А защо Нара е направил толкова грозно? Да са. 11 тейп скипвам. Така. Сменил си саунда. По-сно ме кеви. Добре.
Yes. Това вече не работи. Не. Това е 5000. Не умрях. Хора, време е да си купувам нещата. Време! Стана време. Добре, какво да купа? Аури. Някакви аури трябва да купа. Глоу аура. 1,2 не. Да похарча ли робъкси за 164x? 64. Не мога да разбера за какво да похарча пари. Ако не е извън видеото да похарчвам. Ами хора, време. Не, няма да го купувам това. Вече си имам тос. Пари. Трябва да похарча пари за това. О, не. Добре, по 1 милион ми дава са. Колко робъкси? 247. Какво друго мога? Не. Добре, какво? Robux, не, Passes. Добре, това съм го купил за сандовете. Не. Кристиано Назарио. Какво? Мале, те сме обичат. И освен да скипнем то сребърт. Добре. Хора, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала за още такива видеа от мене. Чао!